Добрите предложения в Practice никога не свършват, само се променят. Затова следете брошурата ни, защото в нея ще откриете страхотни предложения за дома и градината. Започва топ 15 продукта от брошура, част 2. Изискан, модерен и функционален. Смесителят Cascada Live Black впечатлява с матово черно покритие и елегантна визия. Изработен от висококачествен месинг и снабден с керамичен механизъм, той гарантира дълготрайност и прецизен контрол на водния поток, с водоспестяващ аератор и система за лесно почистване на варовика от него. Водоустойчива винилова настилка с ефект бял мрамор. Stone Carrara мармър съчетава красота и практичност. SPC структурата я прави изключително устойчива на влага и износване, идеална за кухня, коридор и помещения с високо натоварване. Благодарение на клик системата монтажът е бърз и без лепене. Дебелината на планката е 4 мм плюс 1,5 мм вградена подложка, които осигуряват стабилност и дълъг живот. Създай акцентна стена, която впечатлява с 3D панелът на ефектор, който комбинира модерен дизайн и функционалност. Изработен от MDF с релефна текстура, той придава дълбочина и подобрява акустиката в помещението. Размерите 270 на 60 см позволяват лесно покриване на големи повърхности, а монтажът е бърз и чист. Подходящ за дневна, офис или спалня, където и да го поставиш, добавя усещане за стил и уют. Удобство, светлина и настроение. Плафониерата Macaron Black от Ziel Lighting предлага всичко това в едно. С мощност 50 вата и 3 режима на светлина, топла 3000 келвина, неутрална 4000 келвина и студена 6400 келвина, можеш да настроиш атмосферата в помещението според желанията си. Диаметър 50 см и енергиен клас Е, с IP44 защита, която я прави подходяща и за помещения с влага, като баня или кухня. Топлина и лесен контрол с конвектора на Ziel. С мощност 2000 вата и 3 степени на отопление 750, 1250 и 2000 вата, той осигурява бързо и равномерно затопляне на помещението. Има LCD сензорен дисплей, дистанционно за настройка от разстояние, както и възможност за Wi-Fi управление чрез приложение на телефона. Бял, елегантен и тих. Отопление с модерна визия и интелигентни функции за всеки дом. Ако това видео ви е харесало, споделете го с приятели и не забравяйте да ни последвате в социалните мрежи в YouTube, Instagram, Facebook и TikTok. До скоро! Не пропускайте нашите специални предложения в Practice и на Practice.bg.